навечерието на празника децата чакат дядо Коледа да пристигне със своята шейна теглено телени. На другата сутрин те са нетърпеливи да намерят чорапчетата си, напълнени с подаръци. Хората отпразнуват Рождество Христово на трапеза с печена, поиха и горещи печени картофи, а за десерт се сервира традиционния сливов пудинг. Испания след църковната служба в полнощ на 24 декември хората вървят по улиците, като носят запалени факели. Те свирят на китари, бият барабани и тамбурини. Коледното празненство във Франция включва яденето на 13 разнообразни десерта, направени от различни плодове и ядки, като в края на коледната вечер на трапезата се поднася специален сладкиш шоколадов торт. Нидерландия. Децата чакат пристигането на дядо Коледа на пристанището в Амстердам. Той обикновено се появява с лодка. Белобрадият старец оставя подаръци на децата в техните обувки, които са напълнени с слама. Италианските деца получават и един допълнителен подарък в нощта, когато дядо Коледа носи техните подаръци една легендарна среда дама, наречена Бефана, слага различни вкусноти в чорапките им, окачени на камина. Германия. Мълчугантите в Германия получават първите си подаръци още на Никодим. На Коледа добрият дядо ги пуска през комина. Белгия. До вратата на дома се оставя кашонче и то се пълни с подаръци. За всички малки и големи. Преди това родителите сами са направили макет на Христовите ясли, където се оставят детските желания. Съединени американски щати. Европейските преселници в САЩ носят и своите обичаи със себе си. Затова там има много и различни традиции за празнуването на Коледа. Често в празничната вечер семействата четат историята Христовото рождение от Библията и пеят традиционни коледни песни. Елхата се украсява с гирлянди от пуганки и червени боровини, които по-късно се дават на птиците. Браво! Браво!